Здравейте хора, фенове на Майнкрафт. Аз съм Владо. И отново в моя профил в VBOX, Джокоде, съм създал една сграда. Т.е. болница, наречена Национална Майнкрафтска болница. Що сме направил? Вчера бях в града. Аз вчера, сега ще почвам да ви разправям истории. Какво чакам? Няма да влезам вътре, ви показвам и... Значи, регистратура, каса и други, машина с гърло, детски педиатър, доктор Червенкова. Тоест, има такива лекари. Наистина. Тук дирекция, Малинов. Тук външни лица не се допускат. Нещо топ секретно съм направил, аз не знам до какво. Но... Още, това трябва да го махна следващия път. Ето го е втория етаж, това са приемни стаи. За прием тук. При доктор какъв беше? Спасов. Стаите има някой вип, сега да не ви го показвам. Накрая ще ви покажа как се глеждат стаите. И сега отиваме третия етаж. Операционната. Ето една малка стаичка. Най-обикновена стая. Книги едно легло. Не се сещам обаче как да направя телевизор. Дано съм изкарал хубаво операционната зала. Направо. Сега отиваме нагоре и нагоре. 5 етажна, значи и има таванско. Да, таванско има. Еде. Гати мишката майна. Аз миналия месец купих батериите, ако вече дават багажи, не знам. Ето, сега ще покажа една стаичка. Отново. Това само куфари има. Ето го, това тук стая за четене. Тук... Оля, аз не съм направил пейки да сядат хората. Какво те си носят долу? Ето го и вебсата. Хубаво си е. И сега тавана за накрая. Тук си е така. И ето го за хеликоптер. Ето е цялата болница и там направих... Щом свърших болницата, веднага почнах някаква къща. И аз не знам какво е. И сега отиваме към декцето. И... декцето е малко. Ще влезем, няма да влезем. Или да знам, ще влезем от входа. Падай, бе. Супер. Пето декце, Пловдив. Пловдив. Тук сега... услуги. Услуги. Каса. Тук, ако някой си чака, тук говориш, какво искаш, какво не искаш. Отиваш, даваш печата, какво правиш, какво не правиш. Яре. Тук разни документи за болница. Аз па тук само едно съм писал. Тук сега ти говорите си, тук цветенца, метенца, всичко си има. Епека, чакалня. Книги трябва да сложа, ама още. И това тук... Оле, това тук съм го оставил празно. Още. Това тук е някаква стая. Кой идва е? И ето сега тук при доктор Момджеев, тук сега... Сядат си хората. Сутрин пива си кафейци. Кафенци! Това беше сега. Какво се чуда, друго какво ще правя. Даже още сега ще правя тук една къщичка. Отзаде такова с... жито, такива разни неща. От сега почвам. Аз съм се приготвил долу материалите. До следващия път и до къщичката. Довиждане.